Дълго време обмисляхме дали да започнем серия от вотове на недоверие към кабинета Орешарски по отделните секторни политики или да внесем един. Наделя становището той да е за цялостната политика на правителството, обяви в студиото на Подлупа депутатът от парламентарната група на ГЕРБ Ивайло Московски. Ние не виждаме сектор, в който да считаме, че те имат успешна политика. По-скоро има сектори, където въобще липсва каквато и да е политика. На второ место ще избягаме от дежурния въпрос. Ако внесем по една политика, съответно ще бъдем питани дали това означава, че не подкрепяме от останалите политики. Не, ние не подкрепяме останалите политики. Нито една от тези политики на правителството не подкрепяме. Не подкрепяме също и липсата на такива политики. Не вярваме на това правителство още от първия му ден, че ще направи нещо добро за обществото, държавата и институциите. По време на предизборната кампания БСП твърдеше, че ще бъде алтернатива на управлението на ГЕРБ, но такива политики до момента няма, каза Московски. Правят популистични краткосрочни решения, които по никакъв начин не подобряват състоянието нито на институциите, нито на хората, нито на обществото. Харчат се едни пари, които не са предмет на растеж, харчат се едни пари, които са заемни средства, които някой след време трябва да плати сметката. И това, разбира се, всички хора в тази държава. Не виждаме абсолютно никакви, включително новото министерство, което е до момента повече от 100 дни, ние не знаем въобще каква политика ще има това министерство. Според депутата от ГЕРБ, правителството има абсолютно хаотично поведение, а управляващите искат да се харесат на всички и да не се конфронтират с нито един слой на обществото. Това на практика ги решава от възможността да реализират каквито и да е реформи, смята Ивайло Московски.